Най-съществените проблеми в месодайния сектор идва основно от кланниците. По закон, по принцип, те трябва да правят така нареченото окачествяване на месото. Защото сега се случва от много години насам, забелязвам нещо, което ми прави впечатление, то е, че било теле, било крава, било юница, всичко минава за телешко. Без значение каква е възрастовата група. По принцип не трябва да е така. До 20-22 месеца е теле. След това минава вече говеждо. Или към говеда, говеждо месо, което е много по-ниска цена. Това е мнението на младият говедовът от Пазарджишко Иван Стоянов. Той стъпанисва 1000 декара земя и се грижи за 140 говеда от породите Абърдин Ангус и Херефорд. Решението на проблема с кланниците Иван вижда в лицето на държавата. Според мен определено държавата трябва да се намеси, да направи някакво регулиране на пазара. 2017 година бях в Щатите и там видях точно такова нещо. Там си има държавна структура на Щатите, която отговаря точно за окачествяването и има, във всяка една кланница има представител. И следи абсолютно цялата структура в кланницата, нали, като процеси как се случват нещата, окачествяването на месата, на трупното. Проблемите определено са много, но решения има. Едно от тях е кооперирането на производителите. Във вашия сектор ти кооперираш ли с някого, защото телешко за навън също, нали, за хората с количество и с качество на месо? Как да се общираш? Малко допреди пандемията съм превъртал между 2 и 3 хиляди животни. Кооператив в България, за съжаление, повечето хора това го свързват с измама, заради историята назад. Всеки един кооператив е бил свързан с някакъв вид измама и хората просто си напатили от цялата тази история. И трудно е кооперирането. Много трудно, понеже хората нямат вярване, в смисъл не вярват на кооператива. И общо взето, сам постигам повечето неща. А ти би ли се кооперирал с някого? Определено да. За мен пътя към успеха е кооператив. Мисъл, сам ще ми е доста по-трудно. Един голям необятен пазар, да речем, най-близкият до нас е Турция. Нали, въпреки, че те работят на квота и да, можем да вземем квота, но не можем да изпълним. Това е проблема. Другото, което е, че ние на нашия пазар и може би до някъде и мисленето на менталитета ни е, че като чуем някъде скъп хубав пазар и всеки иска максимално от първата сделка да стане милионер. И общо взето това води до провала на повечето сделки.